Да, да се как се изглежда. Така слагай ръкавица върху ръкавицата. Трябваше да донеса хазмата, за да е по-ефектно. Нищо, те ще ти останат някакви неща. Ако е наистина добро, ще направим и по-професионално клипче. Да. Да заснеем. Зум към мазната пица. О, yes, baby. Пицичка. Режем. С тази ножица, нали не режете тени? Не. Или не винаги? Не. Коя е ножицата за тени? Кръц. Макло. Оле майчица. Тук просто си умирам да фърля една по-голяма пиратка и да избягам. Не знам какво ще стане. Най-вероятно нищо, ще слагаме по-малко. То не е като да няма, да. Идвам. Само не я изпусна както се маза. Ти що се... Що се намази, да кажеш това? Практически не става нищо особено, не шути. Не е много красиво. Това каква е? Перхорната? Това е сярна. Концентрирана. Почернява. Трябваше по-малко парче, за да може да го покупим изцяло. Тя хорната? Това солната няма да... Солна как? Това е сярна. Значи сярната няма да гръмне според мен, ако я напълниш. Darwin Awards. Да покрие. Как се стеля като олио. Като олио е, да. Като парвак. То плува. Плува. Виж като приятно златист цвят доби киселината. Тя си е такава нощ. Не, според мен си го промени. По-бистро изглеждаш, да си да. Някаква шпатула да го натиснем, имаме. Излиза черничко. Снимай полца. Не го усещам, само колкото не усещам. Още повече, че има и вода вътре в пицата. Това снима се. Така е нормално. Yes. То стана на нефт, бе. И създадохме изкуствен нефт, Никола. И това е в деня за отработване. Виждаш какво се спи. Свободното си време. Какви неща се случват в план. Гениални сме, мамка му. Мазут. Тя става за ядене, според мен. Само това се изплакне. Аз долу гледах, ама имаше само пуши кравички малко. Аз тук една муха се опитвам да фанаме някъде изпява. Усетила се, кой си. Нищо няма, стана италианска. Панска. Постната пица на Дяго. Сега ще гледам. Или направо да го неутрализираме с концентрирана нафта. Мога да някой палет. Палет, да. А то като се неутрализира, става за пиене вече. Ще има някакви работи. То всичко става за пиене. Виж колко е хубаво. Гледай. Да. Сос бешамел. По-скоро е антисното бял.
Абе, мога ли да я върна в магазина? Моля ти се. Овъгляването вече не ни е интересно. Това си интересно. Това е интересно. Слагай. До тук така. Стоп. Само. Резил пипета няма, резил мога да... Резила винаги. Стига. Да, стоп. Това е. Това вече. Сега трябва да се докажи да се изчака. Колкото. Толкова ли захар сме сложили само? Става по-красиви неща от това. Твърдо ли много? Твърдо е. Кажем. Сега не снимаш ли? Сега не го ли снимаш? Не, ето сега 10 лева. 10 лева, колко са? 10 лева, 10 лева. Еми да. 10 лева не са като 5 лева. Аз не го виждам, не е като няма. О, кафяв е доста. Може би да преди моментално Да, можеш да това нещо. Идеално е. Да, снимай. По-близо. Ще стане 20 лева. Няма 20 лева. Си интересно. Аз леко се подхвърля. Малко като такова тия спиринчета. Така се разправя. Ще си спирините се разправя. Аз мислих само половин. Много малко да Знаеш защо? Бялата почва да се изкаже след много. Скоро се изкаже. Тя е бяла, да вижте. Бяла като спиринче. Не, мога да кажа точно. Какво става? Извира. Чай се дръпна. Нещо. В крайна сметка май няма да е много. Много няма да нищо. Да, чакай. Виж, много ред свържа, ако желяза се цена, че мине на друг принцип. Друг етап ще почне да отделя да го почва се отделя да го да се пак да става. Ти си, тя е... Тя потълка в момента, като надали напред се вижда. Да. Да видим какво е причинила инфлацията на българския лев. Това е инфлация.
Ема не бе, той не е в обращението. Няма значение. Той за това не е в обращение. Инфлацията го изяла. Ес! Виж колко чисто останало обаче печата. Печата остава и се запазва. Това много си го запазиш. Много добре. Пази релеф. Запазва го, даже Защото ако видиш търкования релеф, даже го направи още по-контрастен. Ако застъковаш... Виж как изчисти добре обаче. Да. Защото този релеф на фона дебелината на стотинката, ако смалиш до толкова, той трябва да изчезне, обаче поне е равномерно от всяка да ти пази релеф. Това е един много интересен начин да изтъняваш метала и да пазиш релеф. Защото само с чук го правиш, ще се заличи всичко. Значи има един друг вариант. Не, чакай. Какво ще го отворим? Сега докато го сложим. Да, докато смесиш, да, то ще го купиш. Ти вече на ръцете да го работиш. Изтожавай смърщави на ботаниката. Гадно севере. Толева, гледаш ли? После мога ги изсипеме в аквариума всички неща. Ще усетят ли рибите? Дали? Ама трябва, значи, растителният материал в крайната. Добре. А стотинки всичко. Първо си очупи лето. равни парчета баници. За да ги сложиш едновременно. Ами не мога да ги сложа. Едновременно ще ги сложиш. Да, Растението. Виж сега, растения в царска вода. Ще ги натъкаме. Ще го набукаме. Стотинка в царска вода. Да. Стотинка в нитрираща смес. Баница в подсилена царска. И баница в нитрираща смес. Дай пръчката. Тук, че ще се умешат, няма проблеми, нали? Да. От спръчката. Ей, тук трябва да набуташ баницата, защото стана много добре влезе. Тук са си вътре, добре. Всичко е идеално. Без увърляване да стане си това. Ама царската вода нещо не се представя много. Това е за метали. Царската вода разтваря злато, но разтваря ли баница? Нищо няма да стане. Царската Ще вода е... поникне. Кой ще го позволя? И баница. Чакам повече. О, гледай. Много е добре. Като си мигуи. Yes. О, баницата свърши, май. Yes. Виж, горе се разлъквате час, сега да се опитва да върнява. Момента няма да върнява повече. Без нещо да върнява. Ама мисля, че не правиш. Честно, без остатък. Сбъркай. Да не се увърнява. Виж, окислява въглен. О, сиренце. Остана само сирене. Мисля, че накрая всичко ще бъде смесено на едно място. Това е една голяма чаша. Не, виж, като швепс. Не, етер. Етер, да. Това е театър. Баницата изчезна напълно без остатък. Няма баница. Инстър. Виж колко приятно кипи, бе. Много е готвен. Виж как го засилва. Добре, че не го засилва към нас. Тия пари. Вижте си всичко. Да, мога да сложите в царската вода само. Я духни, бе, духни. Оооо, добре. Облачите. Тя затова се използва за миене интернет, защото по подобен начин да се знае всяка органична се. Виж, то се движи.
Държи малко в... Растението стана на чай. Това е много полезно, лекува рак. 100%. Сол, пепър, сало е. Салпепър, салпитър. Колко? Само я. Стига. Затваряй. Чакай да пригодя. Проблема е, че баницата вече не видиш. Ще изчезва, не се знае. Няма да ни пускат. Не, чакай. Много пяна става. Това ще бъде интересни такива. Хоп. Като вулканчета са. Това има преди, че металните соли да вкисна само 10 каталитично да купиш различни реакции. Тая гостотинка въобще не се предава. това е обяснение. Я го дигни. Доста интересен. Малко, нали? Монетите дараха цвят. Прекрай. Да, сипи. Не, то вече се разреди много. Много красив зелен цвят. Това от монетите. Медния нитрат, никелови нитрат, никакъв цвят. Синкаво зелен. Може и желязо да има. Бира, бе. Зелена. Доста сносен вид. Това е новата реална лайн. Но интересно е, че почти нищо не остана. Сега ще го измиеме да видим. Ай, какво ми шмата. Да. Ти налива ли вода в тия вода? Налива. В чаш смърди. Химическо. О, Това е от растението ли? да. Да. Прилича на... Абе, дали не мирише, бе? Това пелина, бе. Мирише на 3 Това между другото се носи разредило. Това веро, бе, Бойко. Това същия цвят. Явно снимете измаме. Това мирише на палица в тяната се на монетка пазотна и на още милиарди цяло. Събери ги големите. Снимай го това, снимай го това. Гледай ги, бе, гледай ги, бе. Гледай ги, бе. Бе, извади това от канала, защото ще продължи да смърди. Целулозата обаче грешка няма. Да? Тръгнала е да се разпада, но не се разградила до край. Обаче всичко друго е заминало. Успели са се задържат в някаква ситуация. Я? Това са 5 лева. Злато, ето. Злато, да. Направо, след това мога ви убие и двамата. Остро Е ли? така, ако бързо замахна. Това е